Скъпи приятели, другарки и другари, в този хубав ден отбелязваме 155-та годишнина от рождение на Димитър Благоев Дядов. В историята на всяка страна има личности, фигури, които оставят трайна следа, които се помнят с десетки и стотици години. И като правило това са хора, които имат свой идеал, които знаят какво искат да постигнат, които се борят открито, публично, с цената на всичко, за своите идеали, за своята вяра. Такава личност без съмнение и Димитър Благоев. Защото той е една от ренесансовите личности на България от края на 19-ти, началото на 20-ти век. Наистина човек с енциклопедични знания и историк, и философ, и деец на образованието, и един от основателите на българската социология, на марксистската етика в България. Човек, който завършва своето висше образование в Санкт-Петербург, става един от участниците в първите марксистски кръжоци, социал-демократически кръжоци в Русия и се завръща в своята родина, за да може тези тогава съвсем нови идеи да разпространява с българското общество. Димитър Благоев е един от основателите на Българската социал-демократическа партия през 1891 година. Тогава тази шепа, предимно интелектуалци, които се качват на Бузлуджа и решават, че не е достатъчно само да се прави просвета сред работниците, сред хората на труда, а е важно да се организира политическа партия, която да устоява интересите на хората на труда. Те са били и са изглеждали мечтатели и утописти. Защото тогавашна България е страна с огромни разделения. Страна една от най-изостаналите в Европа, страна с много ниско образование, почти без индустрия, с изостанало селско стопанство. Но тогава в тази тема, при това ниво на експлоатация, което е съществувало, тези хора виждат бъдещето и учредяват нашата партия. Впрочем, тази година честваме и 120 години от основаването на организираното социалистическо движение в България. Вярвам, че с всички вас и с десетки хиляди други социалисти ще се срещнем на Бузлуджа и отбележим този юбилей. Димитър Благоев, освен многото свои политически заслуги пред партията, е един от теоретиците на европейската социал-демокрация тогава. Той създава и развива множество печатни издания. И Работник, и Ден, и списание Ново време, основното теоретично списание на социал-демокрацията в България в края на 19-ти, в началото на 20-ти век. Много са неговите заслуги, но най-ценното може би в Димитър Благоев като фигура от историята на България са неговите лични морални качества, които му изграждат авторитет на лидер, независимо от позицията, която той заема в нашата партия. Това се постига само с много вътрешна сила, с много почтенност, с много последователност. Днес не само отбелязваме годишнина от неговото раждане, но и поглеждаме в днешния ден на София, на България, и на това место, Банкер, където е живял последните си години. Аз също никога няма да забравя, както каза Яни Байчева, и кампанията от 2005 година, когато направихме много интересно, весело с настроение събитие тук в Банкер, и кампанията от 2009 година, когато
заради това, че БСП като партия имаше наглостта, според ГЕРБ, да прави своя кампания, свой митинг в Банкя, на нашия митинг нахлуха агитки от мутри, криминални. Няма да забравя изплашените очи на жени и деца, на възрастни хора, които се сблъскаха с такава агресия, която беше позабравена в България. Тогава много хора подцениха това, което идва. Много хора гласуваха за ГЕРБ. Гласуваха за бащицата Бойко Борисов. Днес все повече хора с стряскане, с безпокойство, понякога и с ужас, наблюдават това, което се случва в България. Наблюдават как България се превръща в държава, която се управлява по-мутренски. В интерес на сенчестия бизнес, с методите на мутрите, с същата арогантност. И това е най-страшно. Може би по-страшно е дори и от икономическите им провали, и от това, че нямат никаква социална чувствителност и не ги е грижа за това, че хората обедняват. По-страшно е и от некомпетентността им. Защото с такъв тип управление те разрушават самата обществена тъкан на страната. Всяват отчаяние и безперспективност сред хората. Затова и все повече хора се разочароват от ГЕРБ. Оттеглят се от тях. Започват да ги мразят. Но това не е достатъчно. Много е важно и всички демократично мислещи, всички хора, които милеят за България, да участват на тези избори, които предстоят. За президент, за кметове, за общински съветници. Защото на тези избори ще се решава много повече, отколкото коя ще е личността на държавния глава, на кмета на столицата, на кметовете на другите общини. Ще се решава посоката на развитието на България. И отговорността на БСП, на всички нас, е в това да дадем много решителен бой на ГЕРБ и на този начин на управление. Да ги спрем. Да сме готови да разговаряме с всеки човек, независимо дали е социалист, ляв или не, в името на една по-голяма кауза. В името на каузата на България, която може да бъде истински европейска страна. Може да бъде страна, която е и социална. Може да бъде страна, в която образованието, културата, духовното имат своето место. Защото аз вярвам, че никой нормален човек не иска да живее в страна, която се връща към 90-те години. Към онзи период на управление, когато имаше хаос в държавата, когато имаше мутри навсякъде в икономиката, когато нямаше правила и те се определяха в интерес на малцина. На тази тенденция, която става все по-явна и се видя и вчера в парламента и чрез арогантното нагло непоявяване на премиера и чрез цирка на тези смешници от ГЕРБ, които превърнаха парламента в някакво место за забавление. На тази тенденция трябва да дадем отпор, много решителен, и аз вярвам, че можем да го направим. Вярвам, че всички софийски социалисти ще направят всичко зависещо от тях, от всеки един от нас, за да може нашия кандидат Георги Кадиев да спечели кметските избори в София и най-сетне да даде едно почтено, прозрачно, в интерес на софиянци управление след 20 години ясно управление. Това ще бъде сигурно най-добрият подарък, заедно с резултатите и в другите общини,
за паметта на Димитър Благоев дядото и на всички основатели на нашата партия. Благодаря ви, честит празник, живи и здрави и кураж!